Ниската цена на едно жилище често се оказва капан. Ето защо. Първото нещо, което трябва да проверите, са документите. Често при доста ниска цена на имота има вариант да има проблем с самия имот. Било то тежести върху имота, може би има неуредени наследствени връзки между собствениците. Това е отново от нещата, които задължително трябва да се направи, когато цената на имота е ниска, а пък и по принцип. На второ място е състоянието на имота. Понякога имот изглежда много ефтин, но след като сметнем всички такси и сметки по това да го направим да бъде в състояние за живеене, той може да се окаже доста по-скъп от някой, който е готов в момента и се продава обзаведен и ремонтиран. На трето място, локацията и сградата. Понякога по-ниската цена е възможна, защото има проблеми с самата сграда. Било то общите части не са добре поддържани или има проблемни съседи. Може би пък ще има високи разходи в бъдеще за поправяне на покрив или подобни неща. Затова винаги проверете, когато видите ниска цена, не бързайте, направете обстоятелствена проверка на документи, на локации на самата сграда. В имотите изгодни сделки съществуват, но когато има ниска цена, почти винаги има причина за това. Разберете дали тя работи за вас или против вас. За да се предпазите от имотни измами, свържете се с мен, Калоян Оканов.